Те тежат няколко тона и крачат тежко по земята. Но в главите им се крие нещо повече от инстинкт. Слоновете са интелигентни, емоционални и запомнят почти всичко. Знаеш ли, че слонът разпознава себе си в огледало? Това е признак за самосъзнание, рядка способност, споделяна от маймуни, делфини и хора. Спомените му са не просто дълги. Слоновете помнят локации на водоеми от преди години, избягват опасни места и могат да се върнат към тях след десетилетие. Скърбят. Когато слон умре, стадото често се събира около тялото. Докосват костите му, стоят мълчаливо, а понякога връщат останки след време. Това не е просто поведение. Това е тъга. Един възрастен слон може да изпие до 200 литра вода на ден. Хоботът му действа като жива помпа. Около 8 литра на едно вдишване. А когато комуникират, не го правят само с звуци, които чуваме. Слоновете използват инфразвук, дълбоки честоти, които се предават през земята. Така се чуват на разстояния до 10 км. Всяко стадо има матриарх, възрастна женска, която пази знанието и води останалите. Решенията и често са въпрос на живот и смърт. Има слонове, които рисуват, разбират команди и формират приятелства, които траят цял живот. Те не просто живеят на тази планета. Те помнят, чувстват и разбират. Слоновете по-умни, отколкото си мислиш.